Аз съм Евтерпа, муза на музиката в древногръцката митология. Музиката е богатство. Тя кара човека да мечтае, да се усмихва, да се отхъсне от реалността. Аз съм Калиопа, муза на епическата поезия. Поезията е най-краткият начин да върнеш душата на точното й място. Едно хубаво стихотворение е достатъчно, за да видиш истинските неща в живота, да усетиш чувства, за които дори не си подозирал. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне и тихи пази, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни, като бреме хвърли от черната умора, що безотечни дни ти завещаха. Ти с плахи стъпки да събудиш в двора, пред гостинин очакван радост плаха. Да те присрещне старата на прага, изложи очело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш мамо, мамо. Светят силно две души, блясък, вихър, цел, дали, но...
ноти, вино, страх, уби. Сърце, любов голяма, мелодия и песен, с теб сме вече двама, в зима, пролет, лято, песен. Детството е като птица, полетява с песен към света. Детството е като зорница, с весела усмивка в утринта. Детството е нагледно, разтоптява детските сърца. Дай ми детство, китните градини, в тях да литнем дъхновено с полет. Кости седехме, седекувахме, та си чекахме, мамо, либето да дойде, та си чекахме, мамо, либето да дойде. Ярка звезда, ти живееш в сърцето ми, мила родна страна. Всички хубости твои радват моята душа. Кадифеното ти усое е омазените планини и поля. Няма друга родина, розов цвят като теб. Ти си райска градина, ти си дъх на поет. И люката си ми люляла, с песни жалко.